Здравейте! Едната седмица я прескочихме, имаше избори, а ние сме членове на СИК. Малко съм болен, пипнах някакъв вирус по време на изборите. Минават много хора. Така, сега окачили сме на окачваче целието. Сега ще изрежа един гипсокартон, който да покрива тук трейера. И така, започваме снимки. По едно време от ковида, от носенето на маски, ушите ми бяха клепнали и молива не щеше да се задържа на ухото. Ама сега пак си е като клипс. Цак. И така, ето как се получава. То край леко е извито. 110 е там, 80 е тук. Този край е право. Сега по това вътрешното CD ще изправим вътре гипсокартон догоре, където ще се срещне с първото ниво на тавана. Това се явява второ ниво. И тук отпреди ще сложим парчета, уде, каквото има, може и летва да се сложи, каквото има, може да се сложи едно пракче, ето така. И вътре ще сложим лед лента. Ще свържем, там съм изкарал извори за светлината. Само не знам още дали ще са към този ключ. Защото... Но да, към този ключ ще са. Единият ключ ще пали осветление по-силно. Втория ключ ще пали LED светлините от този край и от други. От двата края. Това тук ще се наложи май да го развалям, защото не е на това ниво, където искам да е. Ще трябва да направя, като направя това цялото, ще трябва да направя на цяло нивото и тогава да го сложа, но поне видях как става. Аз така си ги правя на части, че понякога като вземеш малко грешен размер и като ти се скрие едното профилче и трябва да го местиш, играчът е правил. Така като си го правя на части няма проблем. 49. Как съм го измислил това размер? 49. Сега ще подготвим две парчета.
момента с този лазер, иначе няма да знам къде да го фикса. Без кола сме цяла седмица. Сега Ани отиде до близкия град за пяна, че ми трябва за тавана, където го правя. През това време аз ще подготвя да връзва арматурата. Кално е пак. Не спира да вали. Тук сме в Балкана, тук си е задължително да вали. Ани се върна. Това сме навързали до момента. Получава ли се? Да. Браво. Ето не е като миналия път от тънкия, имам сам дебел. То може би и тук е някъде и тънкия, ама не мога да го намеря. Получава се малко по-трудно. Ето ти телефончето. Аз се качвам на таван. Добре. Добре.
сега с пяната да опушим всичко. Между другото, този пистолет Титан Pro. Титан Pro. Снимам бе, хора. Не е много скъп. Около 28 лева го взех. Но си е доста по-добър от тия, където са най-евтините. За първи път не изхвърлен пистолет. Може би това е вече 10-та, 15-та бутилка. Другите се скапваха, залепваха тук отзад, отпред, от тук много изтърваха, от където е разбатъра. И тук като се налепи тук и тук и тук и то става за изхвърляне. А този си е чист, само тук отпред се почиства и това е. Първоначалната ми идея беше да пущам CD-та, за да спестя още малко височина, но не си заслужава труда за това колко е 30 мм. За 3 см да се качи тавана по-нагоре не виждам никакъв смисъл. Затова ще си пусна сега два профила така надълго. И ще си сложа тук гипсокартона. После тук ще сложа профили надълго и ще запуша и тук. И така. Ще видим днеска докъде ще стигне. Беше ми паднала батерията. Ето така съм сложил два профила. Един гипсокартон тук ще го сложих. Сега тук ще сложа едно профилче и ще сложа следващото парче гипсокартон. Пак ще се сложа профилче, дето да се съединяват тук двете парчета. И така, до край. Трябваше самичка да го дигне, защото това беше не, готово е. Готово ли? Да. Дай верта, ти запусвай, че не знам. Да държа. Не знам какво учих или винта е такъв.
Чао! Ти си чао! Съм довиждане! Но пък... Майко! Но пък напреднахме и с арматурата. Двете дългите части за основата са навързани. Остават двете късите.